Идваме във връзка с оперативна програма Конкурентоспособност. Първо да се представите. Казвам се Светослав Динев и съм председател на съвета на директорите на Бусофт Инженеринг АД. Фирмата съществува от 20 години и предлага IT услуги на пазара. Оцеляхме през 3 кризи. Те са много модерни сега в Европа, може би заради това се помагат по тази програма. Да, проектът е много иновативен, защото в момента облачните услуги са най-модерни в света, не само в България. Облачни, да обясните на нашите зрители. Най-просто човек не е необходимо да има супер техника вкъщи, необходимо е да има клавиатура, монитор и някакъв компютър. И чрез вас може да прави... интернет, облака, може да се свържи с мощни компютри и да прави всичко, което иска, с най-мощните компютри в света. Да ни кажете, къде научихте за оперативната програма? Ние отдавна следим програмите на Европейския съюз. Оказва се, че тази програма е най-подходяща за нас. И доказателството е, че ние направихме един проект, който е така върха на информационните технологии в момента. В България? В света. И изобщо в света. Това е най-модерното сега. Какво представлява? Нашите зрители ще го видят. Сървър, но все пак да обясните. Значи ние сме закупили 3 сървъра. Двата са за обработка и един за управление. С дискови масиви. Също така имаме и лентови устройства. Съответно са по всички стандарти, с защитеност на данните от атаки и така нататък. Няма смисъл може би да влизам в подробности. Само машините ли бяха или обновление на помещенията? Обновяването на помещенията не влизаше към програмата, ние си го направихме. Строителните работи с наши средства. Които са все пак... Да, те са малко. Те не са много. И сървърното помещение трябва да е такова, че да няма доста много хора до него. Ние българите, нали, все пак казваме на каква стойност е проект, защото важно е. Той нека да е най-добрия в света, ама колко струва? Проектът е на стойност 250 хиляди, от които ние усвоихме 200 хиляди лева. Да. Като съфинансирането беше 130 хиляди от Европейския съюз и 70 хиляди от наши финансиране. 65%? Да. Много. Наложи ли се допълнително обучение на персонала ви? Имаше ли... Да, доста. Трябваше да се квалифицират хората, защото това са съвсем нови неща. И мисля, че се справиха добре с помощта на нашите партньори. Как се промени дейността на фирмата ви? Предлагате ли нови услуги? Така? Да. Значи вече ние имаме едно нещо, което можем да предлагаме качествено нови услуги. Така, например, да съхраняваме данни на големи масиви от данни. Като това нещо го правим, един път съхраняваме данните, а след това при нас пристигат чрез интернет само обновлението на данните и постигаме огромна надежност. Значи, примерно, може ли Държавния архив да дойде в тези 3 сървъра? Моля? Държавния архив може ли да дойде в тези 3 сървъра? Може, защото не може да ги съхраним на ленти, които ги сваляме и записваме ги на ленти. Това е огромно нещо, което се съхранява в... Значи може да си купим колкото искаме ленти и да ги съхраняваме. Нали? Но това не е оперативно съхранение. За оперативно съхранение на дисковете можем. Ние в момента имаме около 8... Оперативна памет е 72 гигабайта и дисково пространство 150 терабайта. Терабайта е по-голямата. Да. Значи имаме достатъчно в момента за този етап, но предвиждаме нещо друго. Използвахте ли консултант при попълването на документите и изпълнението на проекта? Не. Под ръководството на Рени Бъчварова, нашите колеги, те достатъчно добре се обучиха. Вие сте IT специалисти и ви е лесно, другите използват.
Да, но той не само да трябва да се специалист в IT, има и в икономиката, защото трябва да докажеш, че това е иновативно, че има смисъл да се прави и така нататък. Все пак вие и от интернет сте разбрали за тази програма конкуренция. Непрекъснато ние следим тези неща в интернет. Да. И затова не ви трябва консултант. Да. Да съхранявате в тия сървъри на цялата програма. Не. Чак толкова. Не. Откриха ли се нови работни места, свързани с... Да, 2 работни места нови открихме, които също колегите бяха обучени, за да могат да предлагат услугите на крайния клиент. И оперативната програма конкурентоспособност ви помага в този случай? Да. Разширите дейността. Да, защото ако човек тръгне да го прави това сам със собствени сили, няма да излезат, както аз казвам, сметките. Няма да излезе ефективността изобщо. И няма да сте конкурентоспособни. Няма да, защото парите са много, а пък реализацията е по-малка. Възвръщаемост да. Иска време, за да се намерят достатъчно клиенти, които да покрият разходите. Бихте ли кандидатствали отново по друга схема по оперативна програма конкурентоспособност? Значи това, като ви казах за възможностите, значи този Бусов Съпорт център, който сме направили, това е първият етап. Сега отново спечелихме проект и подписахме договор за следващия етап, който ще повишим до край надежността на този център. Пак ли сами си попълвате документи? Всичко сами пак сме се попълнили. Значи не е трудно. Не е трудно. Стига да... просто трябва да се спазват точно изискванията, които са дадени от договарящия орган. Бих казал, че договарящия орган тук в Бургас специално много ни помогнаха, защото отзоваваха се тук и идваха... Са представители на Министерството на икономиката, енергетиката и туризма в Бургас, които са млади специалисти, които така много се отзоваха и на тях им беше интересно, и на нас не беше интересно. Проект. Да. Помагаха ви, ако нещо? Помагаха ми много, да. Връщаха на много пъти. Например, сглобихме всичко, сървърите ги сглобихме и изведнъж казват, ние трябва да видим и паметите, къде сте ги сложили. Разглобявайте всичко и ние почваме да разглобяваме. Защото да видят паметите, че са нови памети и номерата им съответстват на доставка. Това трябва да се документира ли? Те идват и го снимат. С снимки правят. Това може би е изискване. Това е тяхно изискване. Ние ги сглобихме, пуснахме ги, те викат, сега спрете ги, да ги видим вътре какво има. И го разглобихме. Така че... Какъв съвет бихте дали на хората, които за първи път възнамеряват да кандидатстват по оперативна програма конкурентоспособност? Би ги препоръчал да кандидатстват и да трупат опит. Аз мисля, че в България има възможности.